Чакай. Горе-долу. Супер. И сега трябва нещо. На другата страна трябва да въртим. Ама винаги точно ми дава по-край гумата. Няма значение. Ще пипнем скотча. Yes! Сега го взима. Трябва да изгледа бялото, да сложим той на консолидация. Петдесет и 5. Добре. Чакай. А Смела ще забравиш да свалиш програмата и накрая няма нищо да сме направили. Чакайте още. Готови? Старт! Не го моля. Само да сваляш програмата. Чуваш ли? О, добре, ти!